Сега ще направим комбинация от две нови пътеки. От тук се хваща хамака, който излиза долу на Витоша 100 и е много приятен. И оттам продължавам и хващам пак новата ролер коустер, която също е много епична. Така че, let's go! Забавно. О! Слоуи и до някаква степен лежерно. Юха! Йохо! Това сигурно можех да го хвана, ама по-добре не. Серпентини, серпентини. Това беше копче. Това беше така. Добре. Ой. Сърничка! Бегай, сърничка, че електричката е тежка. Това беше хамаците, или по-скоро хамака. Дрънчене на капли, няма проблеми. Сигурно се държи, но най-вероятно ще трябва да си сложа инсърти отпред. Тук сега културно намаляваме. Привет, сам съм. И продължаваме. Трябва да гледам да не изпусна отбивката. Беше тук някъде. Опа, петия. Добре. Густав. By the way, скоро ще пристигнат новите спирачки. Емблематичният модел на Магура Густав Pro. Моите приятели от Байкфота ще ми ги дадат да направя един тест драйв, да видим Магура дали са си запазили уникалното качество, както и при антарктиците и седмиците. Така че скоро ще има интересни неща, които ще се появяват в канала. Stay tuned, както се казва. Добре, почти наближаваме отбивката в ляво. Мисля, че още малко надолу беше. Хоп. Помпи джъмпи. Ай.
Така. Окей, тук някъде бяхме. Да. Отваряме вдясно. Ой. Добре, този път не закачих никъде. Добре. Дрифтачи, свети колеца. 25 кг туч. Giant се държи супер добре. Много съм доволен. Яко бой му давам. И въпреки всичко работи перфектно. От покачване, спирачки. Малко е сухоезбина, но трябва да се внимава. Особено тук. Леко кембърче. Супа найс. Оп, върти скаличката. Левия крак почва да се чуди. What the fuck, man? Но, това ще му дам малко почивка. Да, определено. Тази комбинация от пътеки е много яка. Не е много тежка. Няма прекалено нарли участъци. Но пък и супер забавна, флоуи. Абе, като за чичаци с електрички. Какво да ви включа? Това е положението. Кой играл? Сега малко по-тъй. Макар че, както по-рано казах, електричката е зверска. Аз събирам още малко въздух. Това е маршрута на Витоша 100. Трансфера е буквално 5 минути въртене. Посока Бистрица и Железница. И сега на откритото на полянката бия ляв. И буквално 50 метра след това е отбивката за ролеркостера. Пак в ляво. Не се вижда много първоначално. Затова, ако не сте я карали, бавничко. Така, Витоша 100 продължава натам. Но аз поне не съм екстремист. Витоша 100. Изчезна спирачката. Тук е, добре. Айде, ролеркостърче. Ляво, дясно. Оп. Юху! Джъмче. Хоп. Супер приятна пътечка. Скоростна, флоуи. Има само няколко участъка, с които трябва да се внимава. Защото са много остри завои. Това пътеката предразполага да се кара бързо. Затова трябва да се внимава. Особено първите няколко пъти. Шанко в страната на чудесата. Ето Владимир. Добре, запомнил съм. Чака. Компресика. Хоп. Тук има горен вариант. Оп, палянка. Охо! Тук се разклоняват пътеките и трябва да внимавате, карате направо. Много скоростен участък с остър ляв вираж. Трябва да се внимава. Или ако не се внимава,
Таралам. Оф кембърче, малко по-бавно склад. Така, добре. Тук не знам как оцелях миналия път. Беше абсолютен късмет. Така, сега рязко и дясно. Хоп. Тук по-внимателно. Остър, обратен. Десен. Завой. Добре. Така, миналото спускане тук си размазах уна с работа. Така че, добре, тия дървета са от мене на пътеката, by the way. Хоп! Този път доста по-чисто. Така, тук имаше сега пак един остър завой, който аз го подсичам. Хоп! Много найс. Много найс. Ябарабарабадабадава. Това нещо малко. Да изтигнат спирачките. И тук пак само цепиме направо. Фъна продължава. Оп, обратен. Добре. Охо! Яко пистачи между дърветата. И тук пак има разклонения, така че едно на ум. Но тази част също е зверско джемче. Още едно джемче. И оп. Намаляваме. Оф кембър. Остър. Още един. Внимаваме за дървчето. И това е краят на пътеката, който влиза в Симеоново. Абсолютно препоръчвам да се направи тази комбинация от пътеки. Зверска е просто. Peace out.